Това е подкаст Образование. Започваме. Може да се абонирате веднага. Има място, на което интуитивно може да го направите, а най-логичният разговор в началото на учебната година е с министъра на образованието и науката господин Красимир Вълчев. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Както казва CNN, добре дошли в програмата. Преди 15 септември, каква е визията на Министерството на образованието за развитието на българското училище през следващите, нека да бъдат 5 години? Много широк въпрос. Всички дейности, всички политики в системата са важни. Важно е да имаме добри и мотивирани учители, ако искаме да имаме добро образование. Важно е всяко дете да бъде обхванато, още от предучилищна възраст, особено тези семейства, които ни се говори български. Важно е всяко едно дете да бъде подкрепено в училище, което са политиките за приобщаващо образование. Важно е да усилим възпитателната функция. Важно е да преодолеем тези основни спънки пред това да подобрим образователните резултати, заради което ние сме анонсирали определени промени, намерения за промени. Правим ги бавно, защото ги обсъждаме. Така трябва да бъде в нашата система. Тя е най-голямата публична система, впрочем, системата на предучилището. И съм чувал най-консервативната заедно с военните. Да, консервативна е, но от друга страна пък света около нас се променя бързо. Да. И ние от една страна трябва да бъдем консервативни, защото базовите неща, които предоставяме на децата като знания и уменията, винаги ще са необходими. Дори в ерата на изкуствения интелект, още по-необходими ще бъдат базовите знания и умения. Няма как да развиеш умения от по-висша степен, като критично осмислене, като креативност, ако преди това ти нямаш базовите умения да можеш да разбираш, да извличаш информация, да прилагаш информация, да обединяваш, синтезираш, свързваш. Всички тези неща се придобиват от традиционните общообразователни дисциплини. Тоест, ние от една страна трябва да бъдем прогресивни, но от другата страна трябва да бъдем и здравословно консервативни, когато говорим за образование. Трябва да правим промени, но тези промени не трябва да бъдат самоцел, трябва да бъдат обсъдени. Ние в момента сме отворили темата за учебните програми, темата за оценяването, темата за образователната структура, темата за квалификациите, темата за учебните планове. Това са, може би, най-важните теми в системата. Всяка една от тях сме отворили. Пак казвам, не сме напреднали много, защото и в момента текат обсъждания. В момента работят, може би, над 40 работни формата в Министерството, работни групи по различни теми. Изброихте няколко теми. Възможно ли е да има пробив във всички теми? Възможно е. Това не означава, че като сме ги отворили, ние ще променим всичко. Да. Ние ще направим, надявам се, разумни, оптимални корекции. Така, например, учебните ни програми. Смея да твърдя, че една част от тях са добри. Ние имаме добри примери. И последните промени, които бяха направени, имаше и положителни неща. Проблема е, че ние постоянно натоварваме задачата на образователната система с все нови и нови неща. Децата трябва да знаят повече. Знаете, ние въведохме информатика, компютърно моделиране от трети клас още, защото децата трябва да развият дигитални умения на създатели. Силно разширихме чуждоезиковото обучение, въведахме втори чужд език, въведахме рамковите учебни планове с интензивно и разширено изучаване на език. Отделно въведахме гражданско образование, засилихме профилираната подготовка. И това всичко в едно и също време. А то времето е лимитирана физическа величина. И ако искаме и направихме малко или повече отстъпление от общообразователната подготовка. Съответно, от друга страна имаме амбициозни програми, които се вижда най-вече по математика, по физика, по химия. Учениците и учителите припускат, нямат време за затвърждаване на знания, за формиране на умения. Това води най-често демотивация, самоизключване, оттам са и слабите резултати. Как се бори този проблем? С по-малко материал, за да имаме повече време да го осмислим, да разсъждаваме критично, повече малко оптимизация на учебните програми, малко увеличение на часовете, защото не може много неща да обхванат от учебните програми. Почти всяко нещо си има значение. По-добре по-малко неща да научиш, да ги осмислиш, да ги затвърдиш. Отколкото много еднакво да не научиш. Много еднакво да не научиш, то това се случва. Общо те се демотивират. Дори когато се разболее едно дете, се вижда този резултат. Детето се самоизключва. Пак казвам, най-голям степен го виждаме по математика, физика и химия. Там са ни най-слабите резултати. Не говоря за всички предмети. Разговорът е много различен по различните предмети, но имаме проблема. Малко трябва да се увеличат часовете. Разбира се, трябва да се промените методите на преподаване. Когато говорим за физика и химия, особено пък и за биология, обучението трябва да бъде далеч по-приложно. Ние правим STEM центрове в 2300 училища в момента, в който имаме тези центрове. В момента, в който ние изведем ясния акцент в учебните програми, че е важно
важно децата да учат с разбиране. Те най-голяма степен разбират, когато прилагат знанията, а не когато са академични. Един страничен въпрос, свързан с STEM центровете. Има ли някакъв измерител, нещо, което да показва техния ефект? Защото аз лично като отида в едно училище и всеки път, когато видя един STEM център, искам да съм ученик. Разбира се, такъв като мене не им трябва на хората в училището, но като цяло виждам, че е разкошно място за учене. Средата е супер. В крайна сметка всичко в от образователната среда в едно училище се отразява на крайните резултати. Да. Минава през мотивацията, минава през начина на учене и се отразява на крайните резултати. STEM центровете първо са по-мотивираща среда, второ дават възможност да се променят методите на обучение. Надявам се, че се реализира онзи компонент от тези проекти, които е свързани с методите на преподаване, защото в тези проекти има и обучение на учителите, те трябва да променят обучението. И ако дадем и малко повече часове, което е много трудно, защото всички предмети не стигат учебните часове. Няма предмет, по който стигат учебни часове. Аз пак казвам, ние постоянно натоварваме нови и нови дисциплини, натоварваме съдържание, но сме длъжни този път да направим крачка назад. До сега посоката винаги е била повече и повече. Претоварихме децата. Много министри сигурно ще чуете от други страни да ви кажат, че правят тези опити сега да освободят време на учениците и учителите. Малко да върнем назад, защото децата прегряват. Най-малко научават, когато се демотивират. Най-много научават, когато учат с разбиране, когато имат мотивация да учат. STEM-овете повече децата ли мотивират и STEM центровете, и STEM кабинетите или учителите? Или разчитаме на микс? Учениците, разбира се, за учителите е важно. Учителите в най-голяма степен се мотивират, когато децата са мотивирани да учат предмета. Има ли преход или скок, нека използваме думата скок, който българското училище трябва да направи? Скокообразно не, но трябва, както ви казах, да направим прехода от два прехода, може би, трябва да направим. Две култури има, които в най-голяма степен спъват, според мен, подобряването на образователните резултати. Нашата система, впрочем, има много положителни неща. Тя е сравнително добра подредена в организационно и финансово отношение. Смея да твърдя, че резултатите ни по чужди езици са добре. Имаме много преподаватели, които са иновативни, много проекти за иновации, най-дигитализираната от гледна точка на техника система. Това ОИСР го казва, не аз. Но най-дигитализираната спрямо от останалите страни. Това е в доклада на ОИСР. Ние закупихме 100 и колко хиляди устройства само за 2 години по време на COVID. И преди това, разбира се, имаха устройства. Всички училища имат Wi-Fi. Сега всички ще имат и STEM центрове. Без разлика, това отчита също доклада на Организация за икономическо сътрудничество и развитие, без разлика между градските и селските училища. Дори селските ни в много отношения са по-добра материална база. Но това, разбира се, не е най-важното. Най-важното е какво и как учат децата. Какви умения ги подготвяме. И за съжаление, точно там са ни големите проблеми в по-важната част на системата. Двете култури, аз ги наричам, едната е културата на заучаване и възпроизвеждане на знания, която не можем да се оттърсим. Пък много учители успяват да провокират интереса за учене, но в повече случаи ние възпроизвеждаме тази култура, тя се възпроизвежда от амбициозните програми, много голяма степен от оценяването. Затова сме отворили реформата в оценяването. Ако ни изпитваме децата дали са заучили, те ще заучават. Ако ги изпитваме дали са разбрали, те ще учат с разбиране. Впрочем, точно това е разликата между нашите оценки и оценката на ПИЗа. ПИЗа дава далеч по елементарни като математика задачи, които обаче изискват да трансформираш практическа ситуация в математически израз. Ако стигнат до математически израз, се справят, защото те учат далеч по-сложни математически изрази. Там задачите са ПИЗа са на ниво 4-5 клас, обаче не могат да приложат знанията. Нашите деца са великолепни, но не могат да свържат висшата, т.е. математиката от училище с магазин или с делник. Не са толкова великолепни. Великолепни са, може би, когато ги изпитваме на момент, когато са заучени. Но заучаването ни води до трайни знания. Функционалността на знанието, това е всъщност уменията. Както беше казал Айнщайн, уменията са... Образованието е това, което остава, когато забравим наученото. Това всъщност са уменията. А трайните знания са тези, които минават през осмислене. За съжаление, когато ни ти стига времето, когато изтървеш материал, много по-лесно е да заучиш. Правят го и добри ученици. И
и съответно то пък ни води до формирането на умения. Така че ако ние направим този преход, това е първият преход, който трябва да направим от знание, от една система, която е прекалено амбициозна от към знание, към система, която да е по-амбициозна от към умения, което означава ние имаме то без знание не може да се разгърнат умения, но има си базови знания, има си и фактология. Нашите програми има доста фактология, затова трябва да ги оптимизираме, доста знания, които не са базови. Оттам нататък другия преход, който трябва да направим е от формализъм към повече отговорност към резултатите. Отива регионалното управление и проверява учителя или директора дали са попълнили документ. Пример. Да. Не е важно колко е работил с децата учители, важно е дали е попълнил документа и системата вярва на документа. Затова сега предложихме една разпоредба в Закона за предучилищно училищно образование, че нямат право да ги контролират въз основа на документ. Разбира се, трябва да имаме още много други неща, да ги по-голяма степен да ги подкрепят и държат отговорни за подобряване на резултатите. Проблема е, че много трудно се измерва резултата, освен че с външно оценяване ние много трудно можем да измерим който и да е образователен резултат, но това е друга голяма тема. И съответно, като ги проверяват за документ, те дават този сигнал. И формално погледнато много неща са нормални. Системата нормално погледнато са формални, както беше казал Радо. Точно за него се сетих, да. Републиката е изпълнена с перфектно поддържани образци от документи и какво от това? Имаме нужда от повече. Хората често казват не есен с песен. Даже не знам откъде е тръгнало това, но звучи като нещо, което отдавна е направено и с хубава рима. Какво си тананикате вие през есента? Какъв е вашия саундтрак на началото на учебната година? Спомням да съм се тананикал. Най-често ихти в главата ни училищния звънец. Когато говорим за първия учебен ден, иначе аз първия учебен ден винаги да го асоциирам с многото детски усмивки, с вярата, надеждата и оптимизма, който свързваме с образованието. Вярата, че с образованието даваме по-добро бъдеще на децата си. Надеждата, която носи първата крачка или първия учебен ден. Всички са едни пипнати, са едни така както никога не са ги обличали, така ги обличат и е много тържествен момент. Сега се опитвам да спомня спомням ли си някой 15 септември да не е бил слънчев. Винаги го асоциирам и с слънце. И разбира се, да го асоциираме го с учителите и с цветята, които им подаряват родители и ученици. Имам въпрос свързан и ако има една песен, която да ми ихти, то винаги така се сещам, въпреки че не е свързана с 15 септември, това е на учителко Целувам ти ръка. Да. Какви са основните промени, които предстоят специално през тази учебна година? От всички амбициозни задачи, които имате, кои ще могат най-бързо да бъдат въведени към реализация? Всички тези неща, които казах в промените в учебните планове, в учебните програми, в образователна структура, ще костват години. Така наречената езикова интеграция, която готвим за децата, които не знаят български път, постъпват в българската образователна система, също няма влезе бързо, ще влезе най-рано. Следващата учебна година, 26-27, не едната, а последващата. Това, което ще влезе веднага след приемането на Закона за предучилищно училищно образование, са няколко неща, но може би двете по-важни са ограничението за ползване на мобилни телефони дори по време на междучасие. Нещо много важно. Да, защото най-малкото няма да ги събират всеки час, няма да губят време да ги съберат всеки час, пък и сме убедени, че и за учениците ще бъде полезно, не само за учителите, защото ще могат да се концентрират по време. Родителите какво мислят? Родителите преобладаващо подкрепят. Две проучвания имаше социологически, над 80% подкрепа. Сред учениците го подкрепят, разбира се. Както ми каза един директор във Фейсбук, пълна подкрепа, в ТикТок не толкова. Да, чувал съм, че Фейсбук е платформата на родители на по-възрастното поколение хора, да. Другото, което ще влезе веднага, след приемането на закона, което най-вероятно ще бъде октомври-ноември, се разширяването на мерките и санкциите към учениците.
една страна ги разширяваме с предупредителни мерки. Ако говоря на езика на футбола, вместо директно да минава към червен картон, защото в момента такава е системата, да има право на жълт картон, на оранжев картон, повече предупредителни мерки, преди да го накаже ученика, но най-важното е по-лесно налагането. В момента учителя трябва да пише заповеди, след това те могат да му бъдат обжалвани. Ние сме предложили да се налагат, както се пише оценка в дневника, по този лесен начин, по-леките санкции, които не са свързани с ограничаване на права. Защото тежките санкции ограничават правото да учиш в определено училище, в определена форма на учение, в определена паралелка. Те ще останат с тази процедура на учители, че могат по-лесно да налагат леки санкции, респективно да въдворяват дисциплина в класната стая, защото дисциплината е един от най-важните, ако не най-важният фактор за качествено обучение. Когато има един ученик, който не можеш да дисциплинираш, отнемаш правото на добро образование на всички останали деца. Да. Ние долу-горе така сме направили, забранили сме не сме забранили, но сме направили правилата такива, че да откажат учителя да налага санкции. Все едно съдията да трябва преди да дигне картон, да излезе 10 минути да пише заповед, след това още 10 минути след картона да ходи да я защитава тази... По-лесно е да пусне свободна игра. Да. И се въздържа. Да. Казахте за картоните, това е много хубава аналогия. Преди червения картон казахте жълт и оранжев. Наистина ли ще има два картона, най-грубо казано? Ще има забележки, ще има предупреждение, повече санкции за предупреждение. И вече при забележка или пред натрупване на забележки, учителите ще могат да избират между повече мерки. Било да изгонят детето от час от училище, ще няма да е от училище, ще бъде от час, защото това пък не винаги е подходяща мярка. За едни деца това ще е награда да ги изгонят. Било да ограничат участието им в някои дейности. Така че учителя ще има по-богат списък, по-дълъг списък от възможности, които да приложи. Това не е голям проблем, защото няма как ние по този начин принизихме в най-голяма степен авторитета на учителя. Невъзможността да налага санкции доведе до... Авторитет. Имам конкретни въпроси, свързани с авторитетите. Те ще изпреварат структурата на нашия разговор. Имат ли проблем българските деца с авторитетите? Аз мисля, че съвременните общества, либерални общества, малко или повече са принизили традиционните авторитети. Ние като образователна система обаче трябва да ги възпитаваме в това да уважават авторитети. Да уважават и родители, да уважават и възрастните хора, да уважават и правилата, институциите, но най-вече да уважават образователната система, трябва да ги учи най-вече да уважават учителя, да уважават творците, писатели, учени. Всички тези хора ние трябва да ги възпитаме. Иначе консуматорското общество, в което живеем, или ценности, точно консуматорското общество ги възпитават това да уважават лайковите, шерванията, инфлуенсърите. Това беше и следващия ми въпрос. Кои са авторитетите на тези, които не вярват в авторитетите? Не могат да ходят по улицата без авторитети, все на някой вярват. Да, ние живеем, всеки човек има отношение към света. И от отношението му към света проистича и вярата. Да. Пак казвам, ние образователната система трябва да им възпитаме такова отношение, такива нагласи към заобикалящия свят, които са свързани с ценностите и цивилизационния избор, който сме направили. Да. Това са ценности на патриотизма. Българските учители, смея да твърдя, възпитават в национално самосъзнание, в патриотизъм, но оттам нататък, ако погледнете учебните програми, нашата образователна система е по-скоро срамежлива във възпитателната си функция. Не възпитаваме достатъчно, няма акцент, не че учители не го правят, но не им е дадена тази увереност чрез учебните програми. Учебните програми са основното задание на тях. Какво да преподават, какво да възпитават. Нямаме достатъчен акцент върху възпитанието в добродетели. Това да ги направим добри хора е не по-малко важно от това да ги направим знаещи и можещи хора. Може ли училището да направи един човек добър човек? Училището в всички случаи може.
То може би няма да постигне 100%. Той е голям съюзник в общата ни борба. Никоя образователна система не постига 100% успех, но той в момента има такава зададена цел. Да формира нагласи отношение, да духовно ценностно развитие на детето да даде. Освен всичко останало, той има още много други видове възпитания. И здравното възпитание е важно. Социално-емоционалното учене, то всъщност надгражда възпитанието, това, което наричаме социално-емоционално учене. До голяма степен да се в сечение с възпитанието ни. Това всичко сме го дали като акцент в концепцията за нови учебни програми. Защото ако успеем да ги възпитаме здравно, ще им дадем шанс да живеят 5 години повече бъдеще, средно. 5 качествени години повече и всички години преди тези 5. Качествен живот. Да, качествен. Такива изследвания има, така че образователната система може да направи нещо много важно. Когато говорим за безопасност на движение по пътищата, друга тема, знаете колко също се разчита на образователната система. Не просто трябва да знаят правилата, но също трябва да ги възпитаме. Нали? Едно е да знаеш правилата. Имаме перфектни юристи, които знаят правилата, но не са възпитани на пътя. Това ли е разговора за ценностите и добротата, които трябва да имат по-голямо място в българското образование? Да, аз смятам, че ние трябва да усилим тази възпитателна функция, това число възпитанието в добродетели, не само като добавим във всички предмети повече възпитателен елемент, но и като предложим отделен час по възпитание. Да. И това го правим всъщност ние чрез предмета добродетели и религия. Ние в момента имаме религия, но чиста религия. Това, което сега правим, е религията да я свържим с добродетелите и да бъде подчинено на възпитанието в добро. Заедно с познаването на религиите, акцента ще бъде всъщност върху формирането на общо човешките ценности. Аз пак говоря за тези ценности, значи това са ценностите на патриотизма, ценности на човешките добродетели, общо човешките ценности, ценности на правовата държава, демокрацията, гражданските ценности също. Морала е добро. Морала е от човешките добродетели. Морала, етиката, всъщност ние в момента имаме програми по добродетели в редица училища. Аз съм посещавал няколко, много са добри, смея да твърдя, че имат добрия положителен ефект върху децата. Долните класове добродетели, горните класове етика. Ние в момента имаме етика. Като част от философията. Имаме и гражданско образование, което въведахме в 11 и 12 клас. Това, което трябва да направим също така е така нареченото социално-емоционално учене. Да въведем. Това ще го направим включително и чрез предмета добродетели и религии. Много родители познавам, които казват, сега не знам дали са много, но познавам родители, които казват, че работата на училището не е да възпитава. Това трябва да се възпитава в къщи, трябва да е ангажимент на семейството и семейството да прецени дали го прави или да не го прави. Какво мислите за това? Да, със сигурност. И по всеки въпрос може да имаме различни мнения, но аз това, което категорично мога да ви кажа, че няма държава, която да е стъпила на тази презумпция. Всички държави са стъпили на презумпцията и са заложили като цел на образователната система и формирането на отношения на гласи. Тук по-скоро имаме едни дебати по линията либерално-консервативна, по-либералните мислещи, това число и либералните организации твърдят, че не трябва да има възпитателна функция в българското училище, но няма образователна система без образователна функция. Ние имаме деца, които ако ни ги научат в детска градина, училище са българчета, може и да не разберат до 10 години, че са българчета. Че са българчета. Да, т.е. ако отнемем на училището възпитателната функция, просто няма да има кой друг да го замести училището в такава степен. Мой опит ми е показал, че всеки път, когато някой каже това не е работа на еди кой си да го прави, а на някой друг, никога не се намира този другия, който да го направи. Така съм забелязал. Или хайде не никога, но много когато рядко. стане проблем, пък търсим държавата. Да, тя разбира се, дежурния, който трябва да е на линия, трябва да ни издундурка и така, съжалявам за думата. Какво е бъдещето на учителската професия в училище и в съвременното общество? Това е
благодарна професия. Всеки път, когато чуя, че някой е учител, и инстинктивно ми иде да застана мирно и да избърша дъската веднага. Има ли млади учители? Как да ги привлечем тези млади учители, да ги задържим? Как да запазим така възрастта, да не е клоняща към по-възрастни, да са по средата на професионалния си живот? Какво правим с тези слънца, които имаме в училището? Едно дечицата, друго учителите. За учителите питам. Учителската професия, всички професии са важни, но учителската е най-важна, поне според мен, защото тя формира всички останали професии. Ако имаме добри учители, ще имаме добри специалисти във всички останали професии. Не просто добри специалисти, ние ще имаме добри хора, ще имаме личности, добри и мотивиран учител. Ще имаме критерии, да изискваме, да даваме и така нататък и така нататък. Това всичкото тръгва от тези 12 години, в които сме в училище. Преди 10 години правихме един анализ, точно до 25-та година, колко учители ще имаме, колко се пенсионират от една страна, от друга страна колко учат, и видяхме, че сме изправени пред тряскащата перспектива да останем без учители. Предприехме действия, увеличихме учителските заплати. Към днешна дата имаме дори излишък за определени учителски позиции. Начална и предучилищна педагогика вече имаме достатъчно завършили. Учители по физическо кандидатстват много и по редица други предмети, но все още имаме недостиг, много голям недостиг по математика, физика, химия, но това е проекция на нежеланието на учениците да учат тези дисциплини още в училище и след това съответно се включват в образование, което изисква по-задълбочени умения по тези дисциплини. Бъдещето е голяма тема, но това не съм чул някой да каже, че учителската професия ще изчезне. Най-вероятно следващите десетилетия, които ще бъдат активни нашите деца, днешните ученици, ще бъдат десетилетия на ефективно взаимодействие между хора и алгоритми, хора и изкуствен интелект. Затова ние трябва да ги направим хора, трябва да им дадем естествения интелект, защото много специалисти казват, че изкуственият интелект бил мултипликатор на умения. Ама то колко мултипликаторът, кое число ще умножи, е много важно. Колко умения ще умножи. Тоест, първо трябва да се създаде естествения интелект. Естествения ще го създават учителите, разбира се и родителите, но ще продължим да разчитаме на учителите за социализацията, социално-емоционалното учене, преката връзка, мотивацията за учене, вграждането на базова грамотност и умения за учене. Всичко това ние ще продължим да разчитаме на учителите. Нещо повече, може би, когато говорим за изкуствен интелект, ние трябва да увеличаваме ученето за изкуствен интелект, но ученето чрез изкуствен интелект в един момент дори ще бъде ограничено. Защото... По естествен начин или по изкуствен начин? В училище, в образователните системи по изкуствен начин ще бъде ограничено, защото рискуваме да се случи това, което се случи с информационните технологии, прекаленото застояване пред екрани. Изкуственият интелект дава готови отговори. Той може да доведе до развитие на умения, но може да доведе и до закърняване на умения. Зависи как го използват учениците. Даже съм чувал и за губене на умения. Чувал съм, че американците в момента не могат да кацнат на Луната, защото са загубили чертежите, които са били с... А изкуствен интелект не може да направи това, което са направили 10 000 математика през 60-те години. И това съм го чел в официални... не можех да повярвам. Проблема е следния, че ако само ползвате изкуствени интелекти вземат отговори на готово, те няма да могат да развият умения като разбиране, извличане на информация, синтез на информация. Когато сам стигнеш до един крайен резултат, то това ти остава трайно, формира ти умения и ти остава трайно дългосрочната памет. Но когато го вземеш на готово един резултат, може и да доведе, специалисти говорят за когнитивна атрофия. Точно. Хора говорят за това как с техните подчинени специалисти вече са забравили да пишат сам имейл или текст. Така че ние преди да им дадем да ползват на учениците изкуствения интелект, трябва да им изградим базови умения и това винаги ще остане. Защото изкуственият интелект не може да изгради естествения, само учителите ще могат да го правят. Трябва да им изградим естествения интелект, за да може да го умножим вече с изкуствения интелект. Така че това е едно от големите предизвикателства да намерим тази формула. Разбира се, че ние трябва да го отричаме. Нито да го отричаме, нито да се превъзнасяме по технологиите, защото имаше едно такова превъзнасяне. Отнене време да отрезвеем, когато ставаше въпрос за ползване на устройства. Видяхме, че екраните имат повече зловредно
въздействие върху децата, отколкото положително. И затова трябва да правим разлика. Едно е учене за изкуствен интелект, с което означава познаване на изкуствен интелект, но и формиране на умения, които са необходими за ерата на изкуствен интелект. Друго е учене чрез изкуствен интелект. Учителите в момента вече се чувстват безпомощни да дадат задача на учениците за домашно и да проверят дали сами са я направили учениците. Затова и методите на преподаване и вида на задачите ще се променят в бъдеще. В тази връзка, кои ще бъдат най-големите съюзници на учителите в най-близко настояще и в близкото бъдеще? Родителите ли, неправителствени организации ли, какъв друг вид партньори можем да търсим, които да помагат на учителите? Естественият и най-големият партньор трябва да бъдат родителите. Да. Ние трябва да подкрепяме учителите, разбира се, трябва да ги държим отговорни. И в момента виждаме, въпреки че публичното пространството повече експонира, информационната среда повече експонира конфликтните ситуации, но аз смея да твърдя, че имаме и много висока степен на доверие, на партньорство в системата. Имаше едно проучване, 2/3 от родителите изначално са настроени да подкрепят учителите и училища. Да. Имаме такива, които са по-склонни да се карат или пък мислят, че знаят повече от специалистите, в случая от учителите. Имаме, за съжаление, голям процент родители, които са незаинтересовани, дори една част от тях са безотговорни. Те ли са по-опасните, незаинтересованите или тези, които са специалисти по всички въпроси? Те отиват на лекар с готова диагноза си и така нататък. Нито едните не са опасни, нито другите. Нашия призив винаги е бил към родителите да подкрепят учителите, съответно към учителите да полагат усилия за партньорство с родителите, защото ние, тук вече говоря като родител, ние сме съюзници. Трябва да бъдем съюзници в тази най-важна мисия, да подкрепим децата, да ги направим знаещи и можещи хора. И няма друг начин да изпълним, освен в партньорство тази мисия. Другите, тези, които са по-взискателни, понякога по-конфликтни, разбира се, и на тях трябва да отделим вниманието, да им обясним. Но това, което се случва в училище, много пъти сме се говорили с директорите, когато имаш едно проблемно дете от 3, полагаш много усилия за проблемното дете, забравяш останалите 2. И нашия призив винаги е бил към училищата да ни забравят тези 2/3 от родителите, които ги подкрепят, да комуникират да комуникират активно с тях, защото точно това изкривяване имаме. Иначе системата полага много усилия и сега сме активирали работата по механизма да включим всяко едно дете, да ги запишем, особено децата от семейства, в които липсва отговорност към образованието. Не се говори на български език. Изключително важно е да бъдат хванати в детска градина тези деца. Ако бъдат хванати в детска градина, след това имат много по-голям шанс да ни натрупат дефицити, да стигнат до гимназиално образование, да придобият професионална пригодност, да завършат 12-ти клас. Много по-трудната задача, разбира се, не да ги запишем, а да ги накараме да посещават ежедневно и да придобият тези базови знания, умения. Те са страхотен ресурс. Навсякъде имаме хора за всичко, т.е. имаме нужда от хора за всичко, а същевременно имаме една немалка категория деца, които не са обхванати никъде и те просто стоят, те просто живеят, съществуват без да бъдат полезни най-вече на себе си. Знаете, в 2017 година имаше по-скоро пасивна политика или бяхме вменили този ангажимент на общините. Да следят дали се упражнява правото на образование на детето. Правото на образование на детето е задължение на родителя и на държава. Но имаме голям брой деца, които не ходиха на училище, самоизключваха се. От тогава имаме положителни процеси. В принцип имаме положителни процеси в ромските общности, от които са най-голям процент от тези деца. Нали? Аз не слагам знак за равенство между ромските деца и проблемните деца, но имаме голямо сечение между тези две общности. Имаме положителни процеси. Те се изразяват в това, че много повече
от тях, от тези родители работят, включително в чужбина, ходят, връщат се, но замогват се, искат децата им да учат повече, да успяват чрез образование, влизат в икономически модели на живот. Това е първото ниво на модернизация. Тези процеси са бавни, недостатъчни, закъснели, неравномерни, смисъл някъде повече, другаде по-малко, но са факт. Не могат да бъдат отречени. Мисля, че всички ги виждат. България за първи път миналата година по статистиката на Евростат е под средното ниво на преждевременно отпаднали от образователната система. 9,5 за Европа, 9,3 за нас. При нас винаги е било по-високо, 13-14%. Това са децата, които не са завършили. Да направиш 9 и малко е много. Но все още е много. Все още е много, но е под средното за Европа. 10% са, знаете, 5-6 хиляди деца на година. Това не значи, че всички, които не са завършили 12 клас, защото Мерко не са завършили 12 клас, значи всички, които не са завършили 12 клас са непригодни. И това, което наблюдаваме е, че преди отпадаха най-често 7-8 клас, сега отпадат към 10 клас. Голям стимул за завършване на 10 клас е изискването за придобиване на шофьорска книжка, че е обвързано с 10 клас. За съжаление имаме ефект на избутването, освен повишена склонност се учи повече, имаме ефект на избутването, което означава, че деца, които нямат достатъчно знание, минават в горен клас. Това го виждаме от външното оценяване. Имаме голям процент ученици с ниски резултати. Имаме училища, които полагат много усилия, въпреки това не успяват да ги ограмотят. Сега това, което им даваме, включително по-голяма свобода да се върнат назад, ако трябва да не следват учебната програма, но да им дадат базовата грамотност, защото учителите понякога се карат по учебната програма, а детето... Бързат, препускат на име 1 и 2, да. Ама бориш се за всяко едно дете. Какво е синдикат образование за министра на образованието? Синдикат образование ни е социален партньор, но не само социален. Той ни е партньор в всички основни важни политики в сектора. Ние обсъждаме заедно тези политики. Синдикат образование за нас е и възможност да чуем гласа на повече учители. Нашата система, както и казах, е най-голямата публична система. Учителите, педагогически специалисти са най-голямата професионална група, 92 000 души. Няма друга толкова голяма професионална група. И ние не можем да чуем гласа на всички. Но чрез синдикат образование и чрез останалите социални партньори ние чуваме повече гласове, защото те представляват глас. Те всеки ден контактуват с много учители и казват, да, това чуваме от системата, това. И аз им вярвам, когато ми кажат това чуваме, защото и аз го чувам, но по-трудно и по-късно от тях. В този смисъл ние се слушаме в гласа им, гласа на синдикат образование, гласа на социалните партньори. Много пъти сме били на различни изходни позиции, но сме достигали до по-добри решения, когато сме се чували. Смея да твърди, че сме изградили през годините култура на партньорство. Културата на партньорство не е да нямаш различно мнение. Културата на партньорство е да търсиш най-добрите решения, без да се обиждаш, както понякога се случва в публичното пространство или в други сфери. Да намерим начин да мелим. Да. Какъв ученик беше министър Вълчев? Какъв беше министър Вълчев, когато беше ученикът Краси? Трудно да се самооценя. Мисля, че бях нормален ученик. В някои години бях пълен отличник, участвах в национални олимпиади, в други повече спортувах, в други неща ме завъртаха и така, общо взето. Много елегантен. Други неща ме завъртаха. Добре го казахте. Добре, завъртаха ви и други неща, но завършихте и сега сте завършен човек. Никой от нас не е напълно завършен, но смея да твърди, че образователната система, която имахме, ни даваше възможност да развием един добър комплекс от умения. Ето, аз мога да ви кажа, че сегашните ученици са доста по-добри от нашите поколения, примерно по чужди езици. При нас не се учеше толкова чужди езици извън определени училища. Така че всяко време си има, но от друга страна пък нашето поколение беше много по-добре по математика и природни науки.
Сега имаме голям спад по математика и природни науки. Сегашните ученици четат повече от екрани, ние четяхме от книги. Впрочем, като се спомня. Може ли едното да компенсира другото? Тоест да различни видови четени са. Едното и другото развива интелигентност. Въпросът е какво четеш, дали гледаш видеосъдържание, защото може и полезно съдържание да четат, може и не толкова полезно. Но... Сетихте се за нещо и аз ви прекъснах. Това се сетих, колко много книги четяхме в определени години. Взаимно се провокирахме. Другия ден отиваме на училище, се питаме колко страници прочети, докъде стигна, на коя книга. Да, сега това... Още едно предизвикателство е това. За нашето поколение. Не само за вас като министър и за всички останали, които участват в тази система. За родителите е голямо предизвикателство. Да. Родителите не можем да ги накараме децата да четат повече книги, а четенето от хартия в по-голяма степен развива въображението или поне такива изследвания има. Не можем понякога да им вземем телефоните, това много родители го казват в къщи, така че колкото трябва да им развием, аз съм убеден, че ние трябва да им развием колкото по-малки са децата, толкова по-широк спектър от умения. Бъдещето ще изисква адаптивност, бъдещите професии ще изискват по-широк спектър от умения, децата трябва да спортуват, трябва двигателни умения да развиват. Имаше едно изследване, че децата, които спортуват, се справят по-добре от живота от децата, които учат и спортуват, се справят по-добре от живота от тези, които само учат. Децата, които се занимават с изкуства, с спорт и учат, пък се справят още по-добре. Още по-добре. Да, т.е. ние трябва повече възможности да им дадем на децата, включително и в училището по линия на извънкласните дейности. Включително извън училище по линия на извънучилищните дейности, участие в различни форми, защото тук в София, знаете, родителите водят децата си на много занимания, има възможности, но в по-малките населени места няма толкова. По-трудно. Няма толкова възможности, затова е важно да има повече такива средства, които за различни видове специалисти, до които да имат досег. Това прави децата будни деца. Какъв е вашия личен поздрав и послание към учениците, родителите, учителите в навечерието на първия учебен ден? Най-личното, което си мислите, не политически коректното, не да... Спомням си ректор на университет, в който учиха мои приятели, на завършването, излезе жената и каза: за мен е важно момчетата да могат да почерпат дамата си в бара, да завържат разговор с нея и после да си спрат едно такси на улицата. Тоест, базовите умения, които ни правят хора. Така да направих дълга интродукция. Това е много добре формулирано. Мен ми се иска всички родители да се радват, да са доволни от децата си и да им се радват. Да чувстват, че те се развиват и благодарение на учителите и на училището. И желая на всички да имат здрава и спорна година и да успеят родителите и учителите в тази най-важна мисия, която казах по-рано, да направим децата можещи, знаещи и добри хора. Да. И накрая всичко се подрежда. Ако не се подреди, не е края. Ще ги избутаме децата, ще бъде още не е края. Ще ги избутаме децата и всичко ще бъде за добро. Господин министър, искрено ви благодаря за този разговор. И аз благодаря.